Здравейте, уважаеми зрители! Това е коментарът. В събота и неделя се проведе второто заседание на 49-я конгрес на БСП. Той обсъди много важни документи и постави началото на предизборната кампания на социалистите за 26 март. Какви документи конкретно обсъди и гласува конгреса? Каква е атмосферата преди началото на предизборната кампания? Това са част от темите, които ще коментира за вас членът на Националния съвет на БСП и общински председател на партията в Шумен, господин Веселин Пенчев. Добър вечер, добре дошли, господин Пенчев. Добър вечер, господин Захариев, на вас и на вашите зрители. Господин Пенчев, какви документи гласувахте на този конгрес? Конгресът обсъди три основни документа. Сред тях са предизборната платформа, с която излизаме на предстоящите избори, новият устав на партията и коалиционната политика на БСП. Нека да започнем от вътрешнопартийния документ, устава. Очакваше с голям интерес, защото това е нов устав. Партийните организации имаха време да го обсъдят, но там имаше няколко действително революционни постановки. В края на краищата разбрахме от медиите, че всичко това, което беше предложено, беше гласувано. Малко повече информация. Действително, предложенията, които бяха направени от Изпълнителното бюро и от Националния съвет, бяха приети и то с доста голямо мнозинство, въпреки че имаше различни предсказания, по-различни в тази насока. Но преди да стигнем до приемането на този документ, аз искам да опиша каква беше атмосферата на целия конгрес. Както разговаряхме и с вас в предварителния разговор, според мен второто заседание на конгреса беше изключително емоционално, изключително зареждащо. Започна с една пламенна реч на нашият председател на БСП, в която беше поставен въпроса какво искаме да постигнем ние, каква е нашата цел на БСП. За да отговори на въпроса, Корнелия Нинова изтъкна, че в момента в България има две държави. Една виртуална и една реална. Тези две държави се различават изключително и едната държава я виждат нашият основен опонент ГЕРБ, а другата я виждаме ние. Поставени бяха всички проблеми, които виждаме от изминалото двугодишно управление с премиер Бойко Борисов, следствие на което ние поставихме основната цел. А тя е 8 милиона българи и нито един от тях беден. В отговор на всички тези назряли в обществото ни проблеми, в отговор на изминалите президентски избори и на референдума, който беше проведен, ние отговаряме на очакванията на хората, които са свързани с нови личности, с нови лица, с промяна. Мотото на целият конгрес беше промяна. И давайки си сметка, че ние като партия искаме да участваме в следващото управление, даваме заявка да спечелим тези избори, но ние трябва да започнем с промяна от самите себе си. В отговор на това, ние започнахме и обсъдихме всички тези документи, за които вече споменах. Единствено и само с целта, с идеята да постигнем нашата цел. Чрез промени в тези документи, а именно 8 милиона българи и нито един от тях беден. Да, ще говорим за предизборната платформа, тези постановки са записани там. Действително идеята, която разви госпожа Нинова и част от изказващите се на конгреса, беше, че не може да има промяна в обществото, нещо, което желаят българските избиратели, без да има промяна в самата партия, която да бъде фактор за промяната в обществото. И естествено, за да се промени ситуацията в една партия, трябва да се променят правилата. Правилата са записани в устава. Кои са по-важните промени, които гласувахте? После ще поговорим малко и за чисто така, щекотливите въпроси, свързани с устава. Да. Най-важните промени в устава. Отговаряме на очакванията на хората, че те искат да бъдат представлявани от нови лица в най-висшия орган Народното събрание и ограничаваме нашите кандидати за народни представители до 12 години. Тоест, за да бъде кандидат за народен представител, той трябва да е бил не повече от 12 години в парламента. Знаете, този въпрос беше доста обсъждан по медиите. Не са тайна и мненията на
някои членове на БСП, които се различават, които са по-различни, че по този начин ще се загуби опита на партията, но в крайна сметка по-силните аргументи в залата бяха за въвеждане на тази мандатност. Между впрочем, от шуменската делегация и по-специално от друг член на Националния съвет, господин Дъбов, дойде малко по-различно предложение. То не беше прието, но предложението беше да бъде записано като текст 8 години плюс още един мандат. По този начин се дава възможност тези, които имат до момента 8 години стаж, да се кандидатират, да бъдат избрани за още един мандат, нови 4 години и така да станат общо 12, което е същото като цифра. Така също доста добро, аргументирано предложение. За съжаление не събра достатъчно гласове, за да влезе като промяна. Но това беше една от най-важните промени, които претърпя уставът. Разбира се, прекият избор на председател на партията е не по-малко важна промяна, която срещна разбирането на делегатите на 49-я конгрес на Българската социалистическа партия и беше подкрепено. С прекият избор ние като партия заявяваме, че сме демократична партия, която ще избира своя председател от всички членове. Тоест, за нас е важен всеки един глас на човек, на всеки един член на партията. Друга промяна е мандатността на председателя на Националния съвет. Т.е. председателя на БСП, вече по измененият устав, която мандатност е не повече от 2 последователни мандата. По този начин се гарантира, че ще бъде даван път на следващи, че никой няма да се вкопае в Българската социалистическа партия, никой няма да я използва за удовлетворяване на личните си интереси, а 8 години са достатъчно време, в което всеки един може да развие идеите си и да има възможността да ги реализира като председател. Тук да уточним две подробности, те според мен са важни за зрителите и за членовете на партията, разбира се. Значи, ако председателят на партията стане министър-председател, такава е европейската практика, когато една партия спечели изборите, нейният лидер става министър-председател, тогава броенето спира. Тоест, тези 4 години не вървят. Става въпрос за едно чисто време като лидер на БСП. Нали така? Точно така е. Това е текста, който е записан в устава, че по времето, когато председателят на партията е избран за министър-председател, това време се изключва от тези мандати. Тези мандати. И другата подробност, която също според мен е важна за зрителите и за членовете и симпатизантите на БСП, тези, които гласуват за Социалистическата партия, това е, че тази постановка влиза в сила на следващия конгрес. Тоест, госпожа Нинова сега е избрана от конгреса за председател на Националния съвет на партията и до следващия конгрес тя си остава. Няма да правите нов избор, нали, в рамките на тия 4 години? Да, в момента госпожа Нинова има мандат от 4 години, който започна от месец май, когато беше избрана на конгреса и в момента няма да се провеждат такива нови избори, тъй като тя още е в мандата, който има. Тоест, тези избори ще се състоят, когато нейният мандат изтече или, разбира се, ако се случи нещо друго по-различно. Да. И другата тема, тя също беше очаквана с интерес, скандали на конгреса, недоволство от това, че се въвежда тази ограничителна възрастова, т.е. темпорална характеристика, не повече от 12 години да си бил в парламента, за да се кандидатираш отново. Казва, че знакови лица по този начин ще бъдат елиминирани. Въпреки това нямаше скандали на конгреса, всичко мина нормално. Как от тук нататък тези хора ще бъдат ползвани за политиката на партията, тъй като действително са изключително опитни хора? Така е. Хората, за които така, и аз знам, че са засегнати от това, т.е. те няма да могат да бъдат кандидати, всички те са членове на Националния съвет на партията. Националния съвет на партията има съвети по сектори, където се обсъждат всички политики на партията. В това число вътрешна, външна политика, икономика,
бюджети, финанси, здравеопазване, социална политика, образование и други. Тези, които ще бъдат засегнати, участват в формирането на политиките в БСП. Съветите в партията дават предложенията си до Националния съвет, до Конгреса, когато има нужда да се взема такова решение от най-висшият ни орган. Така че те ще продължат да участват в формирането на политиките на партията. С сигурност съм убеден, че те няма да бъдат забравени и ще помагат на партията, но разбира се по един друг, по-различен начин. Нещо повече, аз останам с впечатление от публикациите, свързани с работата на Конгреса, че няма ограничения. Те да бъдат министри, заместник министри, да представляват България на международно ниво. Така е. Ние въвеждаме мандатност за кандидатите си за народни... само за народните представители. Представители. Да. Това по никакъв начин не ги ограничава да заемат да други публични длъжности, да, които са свързани с изпълнителната власт. И да минем към по-сериозната тема, в смисъл тази, която касае много повече хора от устава. Устава засяга около 100 000, разбрах, че са в момента членовете на БСП по последното преброяване, което е докладвало на Конгреса. Очаквате над 1 милион избиратели, т.е. 10 пъти повече са хората, които се интересуват какво предлага БСП на тези избори и каква политика би водила, ако получи доверието и състави правителство. Т.е. за предизборната програма да поговорим. Предизборната платформа е един документ, който за мен обхваща всяка една сфера на обществено-политическия живот в страната. За разлика от предишни пъти, този път предизборната ни платформа е доста конкретна. Ангажиментите, които се поемат с нея, в голямата си част са конкретни, точни, с проценти, с числа, които са подплатени с необходимите финансови разчети. Като член на комисията в Конгреса, която работи по предизборната платформа, която обсъди направените предложения до Конгреса, искам да кажа, че тази платформа лично за мен е най-хубавата, която съм виждал досега на БСП. Най-силно впечатление правят ангажиментите, които се поемат към младите хора, към работещите хора, към възрастните хора, които са ощетени с най-ниски пенсии, които понякога са дори обидно ниски, към младите хора, които искат да работят, които трябва да получат подкрепа за развитие на собствените си идеи. И като цяло, тази платформа наистина е конкретна, с ангажименти, които не са послания. Държа да го подчертая. Това са едни конкретни ангажименти с всички необходими, подплатени с всички необходими финансови разчети. Да, това е, което направи впечатление сред анализаторите на работата на Конгреса. Ще се умее ли БСП да осигури финансиране на всички тия добри намерения, които са описани в предизборната платформа? Направим впечатление изказването на господин Данаилов, с който финализирахте Конгреса, който обяви предизборната кампания като последен изказващ се, който заяви, че за разлика от други предизборни програми, тук може би съвпадат мненията ви, този път е осигурена и финансово, за да няма кухи обещания, след което да има разочарование след избирателите. Така ли е наистина? Така е, наистина в комисията, за която ви казах, която работи по предизборната платформа, бяха постъпили много допълнителни предложения от това, което имаше. Разгледахме ги, обсъдихме ги. В тази комисия участваха хора, които изключително добре познават икономиката на държавата, които познават финансовото състояние в момента, които работят с бюджета на държавата от много дълги години. И за всеки един конкретен ангажимент, който сме приели в платформата, финансистите са казали, да, това може да бъде постигнато. Там, където е казано, че не може, просто не сме го записали в платформата. Аз мисля, че това е правилното. Такъв трябва да бъде подхода, да не се обещават неща, които няма да могат да бъдат изпълнени, защото, разбира се, това е вредно и за партията, но най-вече за гражданите, които са ни гласували доверие.
БСП винаги е свързвана в съзнанието на хората с една добра социална политика и вие току-що го казахте. Но за да се реализира силна социална политика, трябва да има силна икономика, която да изработи необходимите средства, които да бъдат преразпределени по съответния начин, защото те могат да бъдат разпределени така, че парите да са много, но за социалните нужди те да не достигат. Прави впечатление, че след промените от 1989 година, това е втория лидер на БСП, който е икономист по професия, което се предполага, че партията ще има доста интересни и работещи и адекватни на ситуацията идеи в икономическата сфера. Направи впечатление, че се обръщате към малкия и към средния бизнес като основа на една добре развиваща се икономика. Какво бихте могъл да кажете в тази област? Какво предполага предизборната платформа в икономическата сфера? Точно така е. Обръщаме се и към представителите на малкия и на дребния бизнес, защото вие много точно казахте, няма как да има социална политика, ако няма пари в държавата. А за да има пари в държавата, трябва да има силна икономика. Защото в момента инвестициите в държавата са свързани в огромната си част от парите, които идват от Европа. Но сме разговаряли и с вас и преди, че тези пари ще спрат. Да, това е последния програмен период, който се раздава толкова много средства. Точно така, именно. И след като парите от Европа спрат, икономиката на държавата трябва вече да работи. Ще е късно след 2020 година да мислим за това нещо. Ние започваме да мислим от сега с конкретни мерки, за да бъде раздвижена икономиката, а оттам да има пари за социалната политика. Няма как в света, в който живеем, в начина, по който е устроена държавата като финанси и икономика, да бъде постигната социалната политика без тези мерки. Измежду тях, разбира се, са два фонда. Единият с първоначален капитал от 500 милиона, да, за подкрепа на производството в държавата, защото такова почти няма. Всички знаем, че производството е на много лошо ниво в момента в държавата. Подкрепа към производството. Друг фонд със 150 милиона начален капитал към млади предприемачи, към иновации, които се предлагат с ангажимент, че всеки един, който получи пари от тази програма, ще осигури не по-малко от 5 работни места в рамките на 2 години и няма да превиши повече от 150 000 лева оборот. Всички тези мерки, а и още много други. Въвеждането на задължителни проценти българско производство в големите търговски вериги с над 2 милиона оборот. Това ще подпомогне всички производители, земеделски производители в държавата ни. Въвеждане на задължението на всяка стока, която е произведена в България и е записано, че е българско производство, да бъде с основният продукт от нея, да бъде действително български, суровината, от която се произвежда. Например, ако на киселото мляко пише българско, не може то да е направено с сухо мляко, внос от държава, от Европейския съюз. Трябва млякото да бъде купено от България. Това ще помогне на земеделските производители и всяко неспазване на изискванията по този закон ще бъде санкционирано, веригата ще бъде санкционирана, а санкциите ще отиват за подкрепа на земеделските производители. Казвате силна социална политика, тя обикновено се асоциира с две теми. Едната безспорно за доходите на пенсионерите и на работещите и вече много сериозен елемент от националната сигурност, в това число и от гледна точка на социалната политика е демографския проблем. Вие тук също обширахте някакви интересни тези. Споделете ги. Така е. За демографската криза отчитаме това като наистина сериозен проблем. Казвайки 8 милиона българи, ние си даваме сметка, че в момента държавата няма 8 милиона българи. Тоест, ние ще работим за решаване на демографската криза и за връщане на българите, които са в чужбина. Знаете, голяма част от тях са млади хора, които са опитни, които не са могли да реализират потенциала си в България и ние се обръщаме също и към тях. Давайки тези възможности за осъществяване на
малък и среден бизнес, ние се обръщаме и към тези хора, им казваме, елате да работите в България. Елате, започнете тук, държавата ще ви помогне. И по-конкретно, за младите родители, които работят, 50 лева при спадане на данък общ доход за всяко дете в семейство. Поемане на лихвите за първо жилище до 100 000 лева, държавата ще ти плати лихвите, ако нямаш собствено жилище, имаш семейство и това е първото жилище на семейството. Това са все мерки, които ще бъдат реално усетени от голяма част от хората в българското общество, които, разбира се, отговарят на тези изисквания. Защото към момента няма мерки в тази посока. Правят се магистрали, но политиката не е обърната към хората. И то към младите, които трябва да останат в държавата, да работят тук и да подпомагат икономиката на държавата. Да получават доходите си тук, да плащат, разбира се, данъци, с уговорката, че държавата ще приспада част от тях. Нека все пак да направим уточнението. Явно, че не е възможно. И тук получихте с известен присмех коментари. Няма как в 4 годишен мандат на едно правителство, на едно парламентарно мнозинство да се елиминира проблема с бедността и държавата от 6 милиона и нещо отново да наброява 8 милиона. Може би става въпрос за поставяне на основи за политика, която да се надгражда в годините, за да се реализира в по-късен период тази задача. Защото знаете вчера от Пловдив как коментира лидера на ГЕРБ това идея. Че най-малко по биологични причини не е възможно за 4 години държавата отново да наброя 8 милиона. Аз не бих се позволил да коментирам неговите думи, тъй като те поеха от ГЕРБ говоря, поеха ангажименти, чуваме, че по два пъти ще ли да увеличават определени заплати в държавния сектор. Разбира се, ако това беше възможно, последните 2 години управлява премиерът Бойко Борисов, лидерът на тази партия. Ако беше възможно, можеше да го направят. Замяна на това, те увеличиха заплатите, афишираха, че ги увеличават с 10%, реалното увеличение беше 8%. Оказа се, че в тези 8% влизат и осигуровките за сметка на работодателя. И реалното, истинското увеличение, което получиха, беше 6,5%. Тоест, те бяха излъгани. Сега говорим за 200%. Дори да се върви към тази посока, най-малко наполовина ще бъдат излъгани от това, което видяхме. Но няма да влизам в задочен спор с премиера или с други представители на тази партия в момента. Това е, разбира се, нашата дългосрочна цел. И всички мерки, които има в нашата платформа, са насочени към постигането на тази цел. Както каза и госпожа Нинова, може да си лидер на партия, може да обещаеш какво ще направиш в следващите 1-2 години, когато бъдеш избран за народен представител, за министър-председател. Но в момента на държавата и трябва човек, който има визия за бъдещето. Поглеждайки назад, до момента не ни се е предлагало някаква дългосрочна цел. Не говорим за 1-2 години, говорим за визия за бъдещето. Каква България искаме, какви мерки ще предприемем в следващите няколко години. Не да направим един бюджет на оцеляването, за да бъде успешно това правителство, за да получи подкрепа, за да изкара и тази зима, впоследствие и следващата, впоследствие друго правителство, без една дългосрочна цел, която да има държавата. Това предлагаме ние с серия от мерки, които, разбира се, няма да станат за 1, някои от тях за 2, някои от тях и за повече години. Но общата цел трябва да бъде тази. 8 милиона българи и нито един от тях беден. Много категорично на Конгреса поставихте задачата за победа на тези избори и за управление на БСП след това. Но и социолози, и политолози, и анализатори считат, че нито една от големите партии, имам предвид БСП и ГЕРБ, не биха могли сами да постигнат
необходимите минимум 121 мандата в парламента. Това е нормално в тази ситуация в момента. Ще се наложи да търсят съюзници. Та кои са съюзниците на БСП? Каква коалиционна политика определихте вие на Конгреса, така че действително тези добри намерения да получат подкрепа в парламента, да съставите мнозинство, оттам правителство и да ги реализирате? Ще започна оттам. Рано е още да говорим за нагласие, за изследвания на социолозите. Спомените от президентските избори са твърде пресни, за да си позволим да вярваме от сега на това, което казват социолозите. Знаете, в момента се дават малки разлики между БСП и ГЕРБ. Говори се за практически паритет. Да. Всички разлики, които се дават, са наистина в рамките на статистическата грешка. Но нека да си спомним, че в началото на кампанията, когато ГЕРБ все още нямаха кандидат за президент, тогава изглеждаше сигурно, че техният кандидат ще спечели, пък който ще да е той. Видяхме, че в крайна сметка не се оказа точно така. Така че наистина е рано да се говори. Нека да видим какво ще покажат изборите, кои партии ще влязат в парламента, за да се говори вече за съставяне на коалиция, за подкрепа на правителство. Твърде е рано. Но за коалиционната политика вътре в БСП, която ще водим преди изборите. До момента БСП участва в парламентарните избори с коалиция БСП Лява България. В нея участват 13 партии и организации, които работят заедно на тези избори. Оказва се обаче, че на места има проблеми в тази коалиция. Говоря за това, че участвайки заедно на парламентарните избори, например на едни местни, тези партии се явяват по-отделно. Някъде имаме ситуации, в които дадена партия от коалицията в дадена община регистрира собствена листа за общински съветници, влиза в общинския съвет и подкрепят различна политика от тази, която е на БСП. Поради всичко това, ние излизаме от коалиция БСП Лява България и започваме да работим за нова коалиция. Тъй като няма как Конгреса да осъществи разговорите с други партии и организации, с които ще се коалираме, това беше възложено на изпълнителното бюро да подпише тези коалиционни споразумения за създаване на нова коалиция, с която излизаме на изборите. Тази коалиция ще се казва БСП за България. Това е новото име на коалицията. Разбира се, ще е ясно кои партии ще участват в нея. Но с конкретни ангажименти, с разписани условия в самото коалиционно споразумение с създадената партия. Какъв е срокът, в който изпълнителното бюро трябва да приключи с тази задача и коалицията да е факт? Все пак идва момента, в който тя трябва да бъде регистрирана за изборите. Точно така, тя трябва да бъде регистрирана. Предполагам, че в следващата събота, когато имаме заседание на Националния съвет, ще имаме вече и повече яснота, кои от партиите ще влязат в тази коалиция. Без да цитирате конкретни имена на партии, очертайте профила на потенциалните коалиционни партньори на БСП в тази нова коалиция. Всички партии, които подкрепят нашата платформа, които са готови да застанат зад нея и да работят за нея. Благодаря ви много за това интервю, господин Пенчев. Желая ви успех. Предизборната кампания вече за БСП започна. Старта даде някой да е един от знаковите лица на БСП, професор Стефан Данилов, един обичан човек, най-вече в БСП. Желая ви успех. Те първа, хората, които ще представляват кандидат при парламентарната листа на БСП от нашия район, ще имат възможност пред зрителите да споделят своите идеи, да агитират, да обясняват как биха управлявали държавата, ако получат доверието. Разбира се, аз спестих и голяма част от нещата, които пише платформата. Подробностите те първо ще ги научим. Давам възможност на други, на кандидатите на партията, точно така, да обяснят конкретиката, още повече, че цялата тая проблематика трябва да бъде пречупена и през призмата на конкретиката в нашия избирателен район, нашия град, нашата община, така че има какво да се говори от гледна точка на местните проблеми.
Точно така. Благодаря ви още един път за това интервю. Желая ви успех. И аз благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, от екипа на предаването. Приятна вечер. Останете с програмата на телевизия Шумен.